Ако преди една година някой беше ми казал, че шампуан, направен с помощта на изкуствен интелект, ще оправи скалпа ми, то нямаше да му повярва. Месеци наред се боря с мазната коса на изчезващия пърхот и, разбира се, косопада. Непрекъснато използване на гелове ме докара до това положение и трябваше да намеря решение. Грижата за мен започна с използването на тези два дермокозметични шампуана на Cellcode AI. Синия шампуан с селенов сулфид го използвам 2 пъти в седмицата. Той е изцяло предназначен за мазна коса, пърхот, сърбеж и особено за себореен дерматит. Още след първото измиване забелязах, че пърхота и сърбежа се минимализират, а омазняването на скалпа се регулира. Лилавият го използвам през другото време, така правя двойна терапия на скалпа. Обогатен с пробиотик и pH, което е 5,5, този шампуан също премахва пърхота, стимулира растежа на косата и маха всякакъв вид раздразнения. Само след месец и половина използване на шампуаните на Cellcode AI, косата ми се превърна от това в това. В началото и аз не вярвах, но резултатите са видими след много кратко ползване. Ако и ти имаш подобен проблем, то те са твоето решение. Поръчах си ги от Cellcode EU, но може да ги откриете и в аптеките.